Софийският авторетро клуб за втори път ще проведе есения авторетро салон и парад. Шоуто е част от културния календар. По случай Деня на София ще се състои на 17 септември от 8.30 до 13.30 на площад Княз Александър I. Сега ще поговорим за инвестициите в ретро автомобили и за това колко струва да притежаваш автомобилна класика с Искрен Миланов, председател на Софийския авторетро клуб. Добро утро и добре дошли! Христо, здравей, защото се познаваме доста отдавна с тебе, затова ще си позволя това неформално обръщение към тебе. Благодаря ти. Над 300 експонати, някои от тях най-редки запазени и възстановени класически автомобили в страната. Кои са наистина най-уникалните модели, които трябва да бъдат споменати? Във всички случаи е ландолета на НСО. Защо? Защото този автомобил е един от 22-те, които са произведени изобщо в целия свят. И ние имаме уникалното щастие да притежаваме. Ние като държава имам предвид и нашата служба, национална служба за охрана, която е наследник на УБО, която някога с 67-ма година е поръчало този автомобил и той е бил произведен специално за нашото УБО, НСО. Кой се е возил в този ландолет? Оха, списъка е наистина феноменален. Аз лично имам спомен, че шаха и шахкинята бяха посрещнати с този Мерцедес. Аз бях или пионерче, или чавдарче, бях на царя пред тогавашната сладкарница Пролет. Те минаха и шахкинята хвърляше жълтици от този Мерцедес. На коя страна? Надясно. Едвах от към летището, вървяха и по посока на движението от дясната страна. Съответно, там бяха посрещачите. Беше феноменално преживяване, разбира се. Това още беше светска страна Иран. Но са посрещали, разбира се, Гагарин, посрещане Брежнев, посрещане Кастро, посрещане Гагарин. В смисъл, това е автомобила, който наистина е топ. След като ни откраднаха, разбира се, пакарда на Георги Димитров, който, за съжаление, вече не е в България. Но... Къде е? Знае ли се? Знае се. Откраднате и се знае къде е. Точно така. Откраднате 92-а година след един пореден авторетро парад, организиран непосредствено след промените. И в деня, в който той се е движил, охраната е била леко небрежна на музея, който се е намирал на Георги Димитров на Опалченска 66. И вечерта по късна доба, лекичко, защото той работи много тихо, той е V12 двигателя. Едни бизнесмени, които вече част от тях не са сред живите, го изкарват и потърлят си през няколко човека, стига до Илинойс, Чикаго. И там един колекционер го придобива последно за около 300 000 долара. Актуалната цена на тази кола, тя е бронирана, подарък е от Сталин на Георги Димитров, е около 3,5-4 милиона долара. Колата тежи 7 тона, само едното стъкло на едната врата е 180 кг и се повдига с хидравлика. Или за да се ориентираш за какъв автомобил става въпрос. А кажи ни каква е актуалната цена, стойност на този Mercedes-Benz 600 Pullman Landolet, който е собственост на НСЛ и който е един от 22 произведени, то, както казваш ти. Значи, понеже от всичките 600, те се водят W100 като серия, са произведени 2677, те започват в мрежата от около 120 000 евро. Но това е нормалният. А нашият е около 1,5 милиона евро, защото е само 22 бройки. И хубавото, че е притежание на НСО-то и че го пазат и че го съхраняват и най-вероятно няма да му се случи това, което се е случило на пакарда на Георги Димитров. Понеже темата, която преди малко завършихте с инвестициите, това е много подходящо място, където човек може да инвестира. Разбира се, трябва да е доста осведомен, трябва да е доста грамотен, да следи бройката произведени автомобили, марката, модела, дизайнера. Тоест има няколко фактора, които трябва да се следят и на база на тях човек може разумно да инвестира и в класически автомобили. Да направим един интересен и детайлен анализ. Вие, например, какви автомобилни класики притежавате? Ами, класическите бих казал. Значи, Ферари, Порше никога няма да ви подведат. БМВ също и Мерцедес. Тоест имаме марки, които всеки българин ги знае много добре. И ако човек се заложи на Ферари, Порше, Мерцедес, няма как да сбърка. Тоест това са автомобили, които оглавяват освен това и най-високите продажби на аукционите. Това са автомобили, които имат богата спортна история, свързани с най-добрите спортисти в автомобилния спорт. Най-много спортни победи имат. Така че Мерцедес, Порше, Ферари, това са автомобили, от които никога няма да сбъркате. Обикновено, когато се явява колекционер или запален фен на такъв акцион, в какво състояние купува ретро автомобила? Автомобилите се каталогизират от състояние от 1 до 5. И
Бих казал, че всеки колекционер сам трябва да вземе решение дали да инвестира в автомобил в състояние 5, което е общо взето автомобил пред претопяване. Но тоест, не, много лошо състояние. Много лошо състояние. Обаче, наскоро, миналата година, мисля, че беше продаден нов Ферари, собственост на Ален Делон, състояние 4 за 16 милиона. Така че, когато е притежание било на Ален Делон, нали, нещата стават по-интересни. Така че, много е важно, ако някой селебрити има в историята на автомобила, цената става различна. Наскоро беше продаден един обикновен Ford Escort, да, RS серия първа, на принцеса Даян за 655 000 паунда. Представете ли си Ford Escort за 655 000 паунда? Но Ford с история. Ако човек си купи ретро автомобил, състояние 4 или 5, т.е. в лошо състояние, какво следва? От тук нататък, къде може да го възстанови и за колко пари? Много добър въпрос, Христо, защото често пъти наши български колекционери се подлъгват по ниската цена в състояние 4-5. И след което се сблъскват с разходи, които надхвърлят тези, които накрая автомобила, който дойде в състояние едно, на практика ще струва. Дайте тоест пример за тези разходи. Как могат да надхвърлят цената? Защото ти купуваш един автомобил, а той се съставлява от няколко стотин до няколко хиляди части. Някои от тях вече не се произвеждат, някои от тях просто не съществуват. Трябва да бъдат произведени на ново, може на принтер, на 3D принтер дори направени, което никой не може да прогнозира, защото проектът на практика трябва да се раздели на всичките тези части, да се види кое го няма, кое го има. И тогава чак ще се дойде чертата, под която ще види съответния колекционер каква е цената на проекта, който той си е купил. Така че е хубаво да се заложи на максимално добре запазена кола. Тоест да не се подлъгват колекционерите да взимат ефтината оферта, защото неизвестните са толкова много, че могат да направят икономически неизгоден един такъв проект и на практика да бъде тотална икономическа щета и да не бъде инвестиция. Тоест хубаво да се заложи на автомобил състояние 1, максимум 2. Има ли проблем с намирането на части и компоненти за автомобилните класики? Ето, например, задавам конкретен въпрос. Ако не се закъса създадена част за техния легендарен Mercedes-Benz Landaulet, откъде могат да си намерят? Лично аз даже знам къде за много нежната пневматика на окачването и за хидравликата. Знам съвсем конкретна фирма в Германия, която се занимава с изработката на тези компоненти и елементи, защото това е тънкото място на този Мерцедес. Сега, в НСО-то те нямат куратор, организатор или щатно назначен колекционер, който да се занимава. Те имат държавно определени задачи по транспорт на VIP личности и така нататък. Тоест, те не са музей. Не късат билетчета, няма достъп на гости, на посетители и така нататък. Така че това е малко специфично по отношение на НСО, те нямат тая задача, нямат тази основна функция. На тях им е унаследено едно наследство от автомобили и те го стопанисват по един такъв възможен начин, по който може да се стопанисва, но те нямат такъв специално назначен експерт, който да, дори от формална гледна точка, един автомобил, който е произведен преди повече от 30 години, това съответства обикновено на един трудов стаж. Хората, които са ги поддържали, вече са пенсионери. Така че хората, които работят днес там, обективно няма как да познават, примерно, каджетроника, механичния инжекцион и куп неща, които са били характерни за автомобилите преди 30-40 години. Освен разходите за възстановяване, ако човек си купи кола в лошо състояние, има и разходи за поддръжка, за текуща поддръжка. Сравнително малко. Колко са те? Сравнително малко са, когато колата се възстанови и се направи. Това е сравнително малко, когато трябва да бъде в темперирано помещение с контролирана среда, влажност, температура. Нали? Това е важно. Тоест самото помещение струва някакви средства. Трябва да поддържа акумулатор батерията с едно устройство, т.е. трябва да имате ток в това помещение, то трябва да е сухо, да не е влажно, да бъде температура в порядъка на 15-20 градуса. На петата година трябва да смените минимум бензина в резервуара, поне на втората трябва да смените маслото. Тоест имате си някаква текуща поддръжка, но тя е сравнително малка на фона на разходите, в които вие ще вложите, за да докарате автомобила в състояние конкурс или едно. Сега, ако калкулираме всички тези разходи, за които говорим, към евентуалните приходи, към повишаването на стойността през годините на една автомобилна класика, чистата печалба от притежаването на автомобил, на такъв ретроавтомобил, колко може да бъде за даден период? О, това е много голям въпрос, Христо. Защото всяка година излиза един много дебел справочник, германски, а пък в Америка има един класик .com онлайн справочник, в който е посочена всяка една конкретна продажба. И точно както са NASDAQ графиките в, нали, с движението на акциите нагоре, надолу, на лондонската, съответно на нью-йоркската фондова и така нататък борси, по същия начин цените на тези автомобили се движат нагоре, надолу.
И човек наистина трябва много да внимава, трябва много да чете, трябва да има много количествени натрупвания, за да получи качествените прозрения, да знае в какъв автомобил да инвестира. Давам джокер. Един автомобил е свързан обикновено с младостта на определени хора. Тоест хората 50+, които имат възможност да си купат автомобил от тяхната младост. Връщаме часовника с 30 години назад и това са автомобилите, които в момента всъщност растат. Автомобилите от Втората световна война или около нея, да кажем, тъй като поколението, което е живело тогава вече лека по лека, чисто физически си тива, тези автомобили бележат тренд надолу. На база обаче на притежаваните от вас ретроавтомобили, какво заключение може да направите за доходността? Вземете рядък, ексклюзивен автомобил в добро състояние и просто го съхранявайте добре, за да не загубите от това, че сте го поддържали зле или сте го съхранявали зле. Марките вече ги споменах, може да добавим още няколко към тях, но не взимайте автомобили, които просто са стари, защото смятате, че всеки стар автомобил носи пари. Това не е така. Благодаря ви много и успех на предстоящия SNN Авторетро Салон и Парад. Това беше Искрен Миланов, председател на Софийския Авторетро Клуб.